помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Скъпи приятели, първо искам да поздравя Руми и Свилен, тъй като те доказаха, че са световен тандем. С изключително удоволствие влизам в тази зала, защото 5 пъти съм печелила първо място на Балканите и съм много горда, че съм българка. Тази година за България беше добра. Аз казвам, че това е предстартовата година за големия старт от година и мисля, че до година, дай Боже, десетката на Балканите да бъде пълна само с българи, защото ние това нещо го заслужаваме. И като нация, и като спортисти, и като самочувствие. Пожелавам ти първо да си жива и здрава. Абсолютно съм сигурна, че ти ще бъдеш в тройката до година. Дай Боже да бъдеш първа. И мисля, че най-важният човек днеска, това е Руми. И по-добре тя да каже няколко думички. На всички вас пожелавам щастлива Коледа и весела нова година. И съм доволна, че все пак журналист от Спортен вестник позна все пак кога първи път съм спечелила първо място, тъй като аз самата се обърках. Аз знам само за 4 пъти, обаче така за 85 година малко бях изключила, да. Благодаря ви, колеги, да сте живи и здрави. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.